Така, додолу, да излезе така от ластика и после отново да се върне догоре ластика. Много ли е сложно? Не, нали? Само че, когато стигне додолу ластика, един път трябва да се клекне. Излиза, клякаме и после наобратно. Искате ли да пробваме? Да видим дали бързо ще се справим. Така, приготви се. Момент. Така. Чакайте, сега всички броим. 2, 4, давай, един път някаш. Така. Много добре. Браво, наложно следващия сега си. Ела при мен. Хайде, давай. Лягаме един път. Отдолу горе. Така. Браво, давай за следващия. Хайде. Трекна ли? Добре. Хайде, давай сега си. Давай. Много добре се справяте. Много ли сложно беше това? Добре. А сега големите да дойдат да го пробват. Да. Никой не ще. Добре, ние продължаваме. И така, сега ще пусна само една песничка. Я да видим тази, знаете. Чиуауа. Чиуауа. Така. Chihuahua! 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 I'm walking in the street and the moon shines bright. A little melody keeps feeling on my mind tonight. I got ya! It's a song about Chihuahua. Yeah, that's cool, alright! Chihuahua! And a life without sorrow feels young. When you think about tomorrow, say yo. When you're about to freak out, just go and shout it out loud. Chihuahua here, Chihuahua there. Everybody wants it everywhere. Sing it loud, and life can be so easy. Chihuahua can make you move. Chihuahua can feel the groove. Chihuahua can make you dance. Chihuahua, oh Chihuahua can make you sing. Chihuahua, take it and you win. Chihuahua, can bring you joy. Chihuahua, oh Chihuahua. Driving in my car, looking for a parking space. There it is, my place. Someone else wins the race. No, I give up. Today is not my day. But then I take a deep breath and say, go now. Oh, I gotta go crazy. There's no time. Because it's time to go. Chihuahua there. Everybody wanna sit everywhere. Sing it loud. Life can be so
любимата приказка на нашия рожденник е Котаракът в чизми. Вие знаете ли тази приказка? Искате ли да се опитаме заедно да я разкажем? Добре. Аз ще взема фломастерите. И така. Ами, как започва тази приказка? Да. Как започва? Гледа Карло ли? Откъде започва? Имало едно време един Котарак с чизми. Така ли? Силвия и Емилия. Не. Имало едно време един чизми, без Котарак. Не, Силвия в туалетна сега. Имало какво едно време? Котаракът с чизми, само че по-бързаме. Имало едно време трима братя, които наследили от своя баща какво? Най-големия. Една мелница наследил. Не много малка. Своя покрив. Вторият наследил от баща си такова едно магаре. А третият наследил Котарак. Я да го видим сега Котарак.